В далечните савани и гъсти, тропически гори на Африка и Азия живее най-голямото сухоземно животно на планетата – слонът. Със своето огромно тяло, дълги бивни и мощен хобот, той изглежда като истински гигант от древни времена. Но зад тази внушителна външност се крие едно изключително интелигентно и чувствително същество. Африканският слон може да достигне височина над 4 метра и тегло до 6 до 7 тона, колкото няколко автомобила. Азиатският слон е малко по-малък, но също толкова внушителен, а огромните му уши служат като естествени вентилатори, които охлаждат тялото му. Въпреки гигантските си размери, слонът е удивително грациозен и може да се движи тихо през тревите и дърветата, оставяйки след себе си само тежките следи на истинския господар на сушата. Най-удивителната част от тялото на слона е неговият хобот, истинско чудо на еволюцията. Това е дълъг и гъвкав орган, съставен от над 40 000 мускула, което го прави изключително силен и същевременно невероятно прецизен. Слонът може да използва хобота си като ръка, нос и инструмент едновременно. С него той откъсва листа от най-високите дървета, изтръгва корени от земята, повдига тежки клони и дори носи предмети, тежащи стотици килограми. Но същият този хобот може да извърши и много фини движения, да вземе малко семенце или да погали малко слонче. Чрез хобота си слонът засмуква вода и я излива в устата си или върху тялото си, за да се охлади в жегата. Хоботът може да побере до около от 8 до 10 литра вода наведнъж. Слонът засмуква водата и я излива в устата си или върху тялото си, за да се охлади в горещината. С него той може да пръска вода, кал и прах върху кожата си, създавайки защитен слой срещу слънцето и насекомите. В края на хобота се намират чувствителни пръсти, които му позволяват да захваща дори най-малките предмети, като плодове или семена. Освен това, хоботът е и средство за комуникация. Слоновете се докосват с него, поздравяват се, успокояват малките и показват емоции. Те могат да усещат миризми от километри разстояние и да откриват вода под земята, благодарение на силното си обоняние. Без хобота, слонът не би могъл да яде, да пие или да се защитава. Затова този невероятен орган е ключът към неговото оцеляване. Слоновете са силно социални животни и живеят в сплотени семейни групи, ръководени от най-възрастната и опитна женска – матриарх. Тя помни къде се намират скритите водоизточници, кои пътища са безопасни и къде дебнат опасности. Благодарение на нейната мъдрост, семейството може да оцелее дори в най-суровите суши. Малките слончета се появяват на бял свят след дълга бременност, около 22 месеца, най-дългата при всички сухоземни животни. Когато се родят, те тежат около от 90 до 120 кг и са високи почти 1 метър. Въпреки че изглеждат огромни за бебета, те са тромави и несигурни. Само няколко минути след раждането си, малкото слонче започва да се опитва да се изправи на краката си. Майката и другите женски в групата го защитават и му помагат да се изправи. Те използват хоботите си, за да го докосват, успокояват и насочват. Малките слончета сучат майчиното мляко, но още от ранна възраст започват да имитират възрастните. Играят си с клони, пръскат вода и се учат да използват хобота си. В първите години от живота си те почти никога не се отделят от майка си, защото тя е тяхната защита. Слоновете са сред най-интелигентните животни на планетата и притежават изключителна памет, която им помага да оцелеят в дивата природа. Те могат да разпознават гласовете на други слонове и хора, да помнят местоположението на водоизточници и хранителни места, дори след много години, и да си спомнят пътища, които са използвали в миналото. Слоновете показват силни емоции – радост, страх, тъга и дори съчувствие към членовете на своето семейство. Когато някой слон умре, останалите често се събират около тялото му, докосват го с хоботите си и стоят мълчаливо около него. Поведение, което много учени смятат за форма на скръб. Тези дълбоки връзки превръщат слоновете в едни от най-социалните и чувствителни животни в дивия свят. Въпреки огромната си сила и размери, слоновете са миролюбиви, тревопасни гиганти. Те прекарват по-голямата част от деня в търсене и ядене на храна, като изяждат до от 150 до 200 кг растения на ден – трева, листа, плодове, корени и кора от дървета. Огромният им апетит ги превръща в истински градинари на природата. Докато се движат, те разчупват клони, събарят дървета и разпространяват семена чрез изпражненията си,
което помага на нови растения да израснат. Така слоновете оформят пейзажа, създават открити пространства и пътеки, по които други животни могат да преминават. Без тях, много екосистеми в Африка и Азия биха изглеждали напълно различно. Днес обаче този гигант е изправен пред сериозна опасност. В продължение на векове слоновете са били ловувани заради своите ценни бивни, а бракониерството продължава да заплашва популациите им и днес. Разширяването на градове, земеделие и пътища унищожава техните естествени местообитания и ги принуждава да живеят все по-близо до хората, което води до конфликти и загуба на живот. Някога милиони слонове са бродели свободно из Африка и Азия, но днес броят им е значително намалял, а много популации са на ръба на оцеляването. Слонът обаче не е просто гигант на сушата. Той е пазител на природата, мъдър пътешественик и жив символ на паметта и връзките в дивия свят. С тежките си бавни стъпки той оформя пейзажа, създава живот и оставя следа, която променя цялата екосистема. И докато ехото на неговия тромав поход отеква в саваната и джунглата, слонът ни напомня, че истинската сила не се крие само в размера и мощта, а в мъдростта, паметта и сърцето на природата. Благодаря за гледането!